сте, хора? Аз съм Док Спайк и Ръшлин. В днес ще сме в който ще си говорим за член 13. Сови направи едно видео по въпроса. Днес ще му го и гледаме и аз ще също... Да, знам. Гръмко заглавие, но абсолютната истина, за съжаление. Хайде сега интро и ще разберете защо. Някога чудили ли сте се какво има за парче в България? Да се изненадам. Около мен е паднала мъгла, една мистична, безизвестна дерива от други сайтове. Сега, ако сте буден човек, който търси промяната и не се примерява с нещата, останете с това видео. Но ако сте човек, който се е пуснал по течението и не го интересува нищо, може спокойно да го затворите. Хора, ако се гласува този член 13, ще трябва да кажем с Богом на топ класациите, на 50-те невероятни факта, на всички други серии, които готвя, а пък и като цяло на целия YouTube, всички, които се занимават с влогърство или с контент криейтърство в тубата, ще трябва да се разделят с... Значи, както Слави каза, всички трябва да станем влогъри. С нея. Нека първо ви разкажа накратко какво е член 13, за да сте наясно. Първо, нямате право да използвате материали, чието собственост не можете да докажете веднага. Нека вземем за пример топ класацията ни от събота сутринта. Топ 10 най-големи тайни на Антарктида. Ако не сте я гледали, супер як епизод ще ви скочи горе в дясно. Там има кадри, които аз използвам и са под действащата директива в момента Creative Commons 3.0. Ако бъде прият обаче член 13 на Европейския съюз, аз няма да имам право да използвам всички снимки, които ще видите в топ класацията. Ще трябва сам да ходя до Антарктида. Наши хора, които правят някакви по-яки мемета. Да си снимам кадрите и видеята и само тогава ще имам право да показвам нещата. Второ, този закон ще блокира абсолютно всички клипове до момента. Тоест, всичките топ класации, които са вече над 60 на брой. Слави, спокойно, не само твоите клипове. А да, YouTube свали няколко клипа, да си знаете. Ще бъда спрен за Европейския съюз. А и не само топ класациите, хора. Абсолютно всички видеа в тубата, които съдържат дори една чужда снимка. Трето, Европейския съюз ще глобява солидно платформите като YouTube, Facebook, Instagram за нарушено авторско право, ако използвате тази снимка. Тоест, YouTube няма да има друг избор, освен да блокира клиповете, хора. Четвърто, ще се филтрира абсолютно всичко, казаното в дадено видео или пост. Например, ако решите да си изпеете някоя песен или да и напишете текста във Facebook. Това вече ще е забранено, хора, защото се счита за авторско право. Хора, аз не знам такъв член, той направо си нарушава свободата на словото. И последна, пета точка, ще се регулират всички open source програми, или казвам по-просто безплатните програми. Това аз виждам като цел, за да може големите корпорации да си продават техните... Това значи, че вече няма да може... ...софтуери. Например, в нашия случай YouTube, OBS, тя е свободна програма за използване за лайвстрим. Тя ще бъде вече незаконна. Хора, ви... Значи, чао на всички, които искат да станат ютубъри и стримъри. Осъзнавате ли пред каква грандиозна глупост ни изправя Европейския съюз? Най-тъпото от което е, че вече този член 13 е минал едно гласуване и то... Гласуване, минал, то... Това е било за. Сега, в края на годината, 2018-та, или началото на 2019-та, ще е финалното гласуване. Ако втори път и за финално се гласува за, може да помахате с Богом на топ класации, 50 невероятни факта, реакции, които много ютубъри правят, някои нови серии, които аз замислям и са супер интересни, просто ще им помахаме и ще си затворим каналите. Да ви кажа честно, аз изчетох целия закон и той е толкова безумен, че все едно е съставен от нашите политици. Толкова... Откъде знаеш, не са създадени, представете си. На съответствие, толкова маскирани неща и скрити идеи има зад него, че все едно Орешарски вчера е седнал на бюрото си и го е смукал от пръстите. Вече всички англоговорящи ютубъри се обявиха срещу член 13. Ютуб дори се обяви срещу него. Има много видеа по темата на всякакви езици, ако искате може да ги изгледате. Ако тази директива се приеме, ще можем да показваме само единствено лични кадри. Тоест всеки...
кадри. Значи, бай-бай, както това и каза топ класаци. Ай, сега, ако искаш да направиш топ 10, наверно за FIFA 19. Един канал в YouTube ще се превърне в влог канал и ще правим само влогове. Ако реша да направя някоя топ класация, ще трябва да застана пред камерата мирно, да говоря на 10-15 минути, от 10 до 1 и да не ви покажа нито една снимка, освен ако аз не съм я направил. И мога да докажа... Значи само факти за България. Происхода е. Ако съм изтрил оригиналния файл, не мога да го покажа. В това видео... Най-всички трябва да ставим фотографии. Говоря само за YouTube, защото това е нашия сайт, но под ударите на член 13 ще попаднат гиганти като Facebook, като Instagram, дори българския сайт за видеосподеляне, какво беше името. Всички големи платформи, които може да си споделяте някакви неща. Хора, не знам защо в български YouTube не се говори за този огромен проблем, който е надвиснал на всички нас. Колеги ютубъри, моля ви, събудете се и вземете, направете по едно видео, в което говорите за тази ситуация и информирайте публиката си, защото много скоро всички ние, които правим видеа, може да се окажем дюнерджи, както каза Чарли Танев. В едно гениално негово видео. Този човек е пророк. А вие, скъпи приятели, които гледате това... Това нещо да ви е харесало, ако така може да ставите лайк, да сменете само канал. В официалното ще намерите един линк към декларацията да разкараме член 13. Ако ви искате да го разкарате, палци нагоре, може да съберем над 10 харесвания. Ако не забравяйте да гледате видеото от, ето там горе, предизвикателствата, денсове, чаленджи и на края на видеото ще изгледат едно доста готино видео. Чао и до следващото видео! I'm not gonna lie.